Това е стаята на младия поет Иван Иванов, в която будните му нощи оплодяват белите листи и неговата романтична душа се изписва в стихове, за да погали сърцата на своите приятели и близки. Той е бунтар по природа, има богати мисли, разнообразни идеи, има много преживявания и наистина живота му е толкова богат, че дава възможност на много мисли, на много решения, на много трепети. Най-много обича да се занимава и да следи мъките на хората, радостите им. Щастлив е с тяхната радост и се тревожи с мъката. Мъчи се наистина да направи спокойно всички, да обогати човешкото сърце. Местото на младия поет Иван Иванов, неговата майка, неговият татко, неговият дом, от който той израства, в който той наистина набира сили да се изправи, да помага на майка си, на татко си. Събира тъжнината от техния работен и трудов ден. Събира радостите и мъките, за да ги превърне в стихове. Иван Иванов се радва на добро отношение, на добра обич, на много уважение от страна на своя татко, на своята майка, която му дава своята обич, за да тръгне по нелекия път. Живота е труден, но те са щастливи, защото са отгледали такъв даровит син. Добър ден! Добър ден! Добър ден! Здравей, господин Иван Иванов, младия поет. Да, радваме се да се намерим тук сред твоите стихове, сред твоите книжки. Да черпим вода от извора, да чуем за твоите будни нощи, за твоите неспокойни дни. От кога започна да съчиняваш стихове и да се вълнуваш от всичкото ежедневие и природата? Това е от доста години. Ето че и тази вечер е 5 години от издателска дейност. Откакто стана факт първата ми книга Труден път, която излезе в края на 2000-та година. Да. Значи тя беше издадена напълно със съдействието на фондация Бистър и Галина. Средствата по воля на фондацията отиваха за деца, лишени от родителски грижи, тъй като по същото време и аз бях учител, бях възпитател в такова заведение. Там нещата потръгнаха. По типично българския модел. Спонсори, институции, всички ни помагаха. Само държавата ни помагаше. А кой, крайно кращата, кой ви накара да започнете тази романтична изповед в Купрети? Значи, никой не е седнал да ме кара да пиша. Подтик на сърцето. Абсолютно. Трудният път на вашите възпитаници, учениците, или просто не. Вашето желание да помогнете? Всичкото е водено от желанието да помогна. Когато започнахте втората книга, какво си мислихте най-вече, за да стигнете до това заглавие? Значи втората книга, аз той се мъчих сега, докато ми задавахте въпроса. Втората книга е озаглавена след години. Значи след като съм започнал, в началото беше идея да бъде една трилогия. След години едно заглавие, което крие и много въпроси, и много отговори. И много опит. И много преживяване. На мене ми липсваше. Не, че сега съм го натълпал. И както казах, тя също стана факт, като втора от трилогията, която бях предвидил. От тук нататък.
А носталгията ли ви накара да напишете третата за връщане или голямата обич към родния дом? Значи, където и да ходи човек по света, винаги един ден се завръща оттам, където е тръгнал. Завръщане беше една идея, която беше напълно подкрепена от председателя на читалище Светлина, Тихомир Константинов. Той така ми даде голяма сила и аз се хванах и със съдействието на община Червен бряг в лицето на господин Пенков с някои общински фирми от град Червен бряг и град Луковит. Стана факт и това мое произведение, и то за много кратък период от време. Просто разбрах, че Червен бряг е това, което не беше преди години, а е нещо, което е израснало поне в духовно, на духовно ниво, защото къде се е чуло община да помага? Тук общината ни помогна. Общината ни помогна и най-вече единствения град, в който има две читалища и двете са действащи в двете екипи усилена културна работа. Културна работа. Аз се мъча да се разбор между двете читалища, понеже и двете правят нещата по един неповторим начин. Ако едното има мероприятие, следващата седмица другото има мероприятие. Просто кипи. Конкуренцията създава... Кипи живот. Да, конкуренцията създава кипи прогрес. И за по-малко от две седмици стана факт тази стихосбирка. Да. Завръщане. И вече идеята ми след приключване с средствата, които дарявах в дом за деца от лишени от родителски грижи, се насочих и към хората с трайни физически увреждания. Значи, по покана на госпожа Радка Танасова от Сдружение Свят за всички, град Русе, тя ме покани за гост да поздравя инвалидите на град Русе и област Русе. Оттам заваляха обаждания от господин Йордан Грозданов, заместник мет по култура и образование град Велико Търново, от отдел духовно възражен, от връзки с обществото от град Варна. Все институции, които ме амбицираха, нямах нови неща. Имах две-три нови неща и след консултация с господин Кенаре, заместник кмет по култура и образование на град Русе, стигнахме до една така идея да бъде обединено цялото творчество. Аз пък поставих моите условия, казвам, то ще бъде посветено на Червен бряг. И първото представяне ще бъде в Червен бряг. Как се чувствате сега пред промоцията? Преди промоцията се чувствам действително, ако кажа, че не се вълнувам, трябва да извърша. Вълнувам се до толкова, доколкото представям нещо, което не е ново за никой. Значи аз съм дарявал и на двете читалища от трите стихосбирки. От последната съм дарил до толкова, защото това, което пише отзад, не е евтин популизъм, а средствата действително са предназначени за хора с увреждания. И аз съм длъжен да дам някаква отчетност на моите издатели. Не е тайна, защото беше издадено в печатна база на НДК, в печатница Билбор Принт, град София. Някои фирми от град Червен бряг в лицето на господин Вълев от фирма Тера, фирма Ивена, господин Петър Райв, закупиха определен тираж, който беше дарен, да, но чрез тях, с тяхна помощ, на двете читалища, на училището по машиностроене. Значи, проявиха интерес, това ми направи приятно впечатление, и госпожа Аврамова от икономически техникум, да, директорка на техникума по мелничарство, която пък прояви желание да закупи тираж от книгата за всеки един от випускниците си.
Чудесно. Аз просто като информация го получих късно с нощи и чак не мога да го осмисля, дори това се бях подготвил в момента. Искат всяка една от книгите за всички завършващи випускници да е написана. Точно това и правя в момента. Ми те са на тази възраст, на която вие сте напуснали в Черна бряг. Да. Какво бихте им пожелали? Еми бих им пожелал оптимизъм. Без този оптимизъм и то в един такъв момент, когато технологията, компютърните технологии навлязоха толкова дълбоко в битието и ценната на система на младото поколение се срина едва ли не до... принизи се до минимум, какво мога да им пожелая? Повече да четат. То наистина... Повече да четат и да наблягат, да оценяват нещата по достоинство. Защото... да превърна в национална политика, когато по телевизията освен на араб и тероризъм не виждаме нищо друго, какво може да искаме от младото поколение? Поезията може би е тази, която ще спаси душите на младите хора. Да, именно малото поколение на мен това ми направи приятно впечатление, защото с господин Горанов коментирахме. Значи учителите по литература в СОУ, доктор Петър Берон, са представили на вниманието и казват, никога не е имало такова участие, нали, побеседване под някаква книга, както са беседвали върху моята. Просто останах изненадан. И тя е първият човек, който поздравява своя брат за неговата поетична изява. Да, благодаря. Благодаря, че жив и здрав. Не са така успехи. Да, благодаря, благодаря. Радвам се. А има ли някъде стихотворение за твоята сестричка? Трудно ми е сега да мисля. Те всичките са написани, са така широко спектър и всеки може да намери частица да. От себе си. Да. Обаче най-много и много вълнуващо се радваме, че си захванал изобщо момента за срещата с учителите си, своите връстници. Това беше и идеята. И обичта към тази, която те е родила, която ти е създала толкова много топлина. Това беше идеята. За да присегнеш на твоето... до нейното рамо да притихнеш и нека да видим тая майчица. Заповядай тук, ела да видим както идваш друг път, пема трудностите, мъката му и го дарява с много обич, за да продължи. То ме е силно. То е силно. Смел, и не само, да, и романтично. Романтичен. Да. И добър си. Добър за всичко. Да. Това е човек.